Скъпи сънародници, в неделя, 4 април, ще се проведат редовните избори за Народно събрание. Всички ние, пълнолетните български граждани, ще имаме възможност да изберем кой да управлява родината. Конституцията дава правото на всеки от нас да прецени по-свободен ли е днес, отколкото преди 4 години. По-богат ли е? По-достоен ли се чувства като гражданин на днешна България, отколкото е бил преди? Дали разчита на българското правосъдие, на българските болници, на полицията, на училищата и университетите, в които се образоват децата ни? Или се налага да плаща повторно за това, за което вече е платил с данъците си? Кому да поверим бъдещето си е въпросът, който следва да определи нашия избор. Онзи, на когото поверим хазната, ще може да похарчи средствата, за да защитава или напротив, да ограничава свободата ни. От него до голяма степен ще зависи дали ще чуваме истината в обществените медии, дали ще можем да разчитаме на бързо и справедливо правосъдие, дали държавата ни ще подаде ръка, когато сме в нужда. Най-сетне от нашия избор зависи дали децата ни ще останат в България или ще търсят щастието си далеч от родината. Дали внуците ни ще разговарят с нас на български. Приключва един мандат, белязан от скандали, разкрития, протести и икономическа криза. Доверието в старото Народно събрание отдавна рухна. Хиляди българи поискаха предсрочни избори още през лятото на миналата година. Получиха отказ с аргумента, че не бива да се правят избори насред пандемията. Дойде време за редовните избори, но както виждаме, пандемията е още тук и неясно до кога. За изминалите месеци кризата се задълбочи. България загуби лекари, медицински сестри, учители. Много от нас загубиха близки хора не само заради коронавируса, но и заради блокирания достъп до здравеопазване. Смъртността е рекордна, но страхът не е изход. Отлагането не е решение. Време е да теглим чертата. Време е за нови идеи, нови хора и ново доверие в институциите. Много бе сторено с годините, за да бъдат отблъснати българите от политиката. Това е удобно за враговете на свободата. Стотици хиляди сънародници зад граница и този път няма да успеят да гласуват за бъдещето на България, в която мнозина копнеят да се върнат. Но каквито и да са преживените от нас разочарования, веднъж на 4 години ние имаме право да се произнесем относно своето бъдеще. В изборния ден всеки от нас, млад или стар, богат или беден, има своя равен дял в съдбата на България и трябва да го вложи премислено, критично и осъзнато. Който не гласува, оставя съдбата на родината, своята и тази на близките си хора на произвола на чуждия избор, на контролирания и купения вод, които са печален факт от години. Затова призовавам всички вас, пълнолетните българи. Мислете, преценете, гласувайте. В неделя всичко зависи от нас. Благодаря ви за вниманието.